45-45 секунди, диджей Груи, пуска бита. Послащи! Оставя днес към твоето отношението, пак с неба усложнението. Жена ще бе възпочитен, но пак е повод. Моя сизъл не може да предусказите, как съжат нещата, не съм от децата, дъскам се главата. Пак от повод, че по знак, но скъпе ме, не ми дреми, кой как ще ме възприеми. Малка пауза, обаче пак ти плюя въз устата, бе комато, яко си затъна долу в краката ми. Устата ми, как стоят нещата, ау, ще ти кажа чао, май си нещо за мала, не ми плати пръс. Аз, по моята време, от тебе съм по-пръс, а ти се чупа, леща, продължавам аз да съм ти отсреща. Пак се нагиря, я ще те променя, а тук не си предявал доста. Време ти, поки бълбота, целият ще се изям, я, от доста време. Yeah! Yeah! Доста определено, това се стана на Blender DMC. Той каза, че урба, леща, я съм ти насреща, ама ти как не можа да го чуеш това, аз не разбра. Ти че урба, просто че не реши, че отца се кара. Няма такова нещо. Така. Няма да имаме от този бърз. 45 секунди имаш да го пребориш. Thank you.